Здравейте хора, пак съм аз, второ видео. Днес ще играем The Forest. Ще почнем нов сервер, на който смятам аз да направя поредица. Не знам както пишете в коментарите. Коментирайте други какви игри искате да правим с Боян. Виждате му името, аз малко не мога да го прочета. Човек, можеш ли малко по-трудно име да се намислиш? Може. И пишете какви други игри искате поредици да видите. С един мой друг приятел също може да играем тримата. Той би трябвало да дойде. И виждаме се и в другите видеа. Сега ще стартирам играта. Стартирай, да. Няма да скипвам началото на играта за тези, които не са го гледали. Въпреки, че той е гати скучното. Ама за всеки случай. Да. Така, тук сме в самолета. Трябва да си изберем място за живеене после. Какво ето и нещо. Фортими. Затими. Какво е това? Как да оцелява. Виж го бе, аз съм го научил на хубави неща. Как да оцелява в дивата природа. И как да оцелее разбиване на самолет. Ей, сега ще видя. От първо лице. Така. Тъмно. Къде ти е? Тук сега държа... О, аз те виждам. Тук всичко лети. Аз съм отдето на задната седелка. Аз не те виждам. Аз те виждам. Ай! Аз не мога да назад да гледам. Виждам ти ми. Позволя. Ау. Покозволява. Перфект. Как си ти, бе? Той е с шорти. Абе. Ай. Поне се облечи, тогава ми взимай сина. Ай, ти ми припадна вече. Ай, ти ми фръкна. Фръкна от седелката буквално. Уи. Добре, най-накрая. Бял съм. Най-накрая. До сега съм бил. Взима да ти ми. Знаете. Той е много грозен. Именно и е по шорти на всичкото отгоре. Оставяше да и без шорти. Ай, че аз тук ще обера цялата храна, идвай. Сойдичка, Аз не скипвам. Но... Ето и аз не скипнах, ама. При мен няма беше по-дълго. Тук има някакъв списък или каквото е това. Тук не би трябвало да има нищо друго. Аз поне не помня. Събра цялата храна. Тук нещо за тейча. Ето още. Виж, буквално. Не, нищо няма. Вие бяхте на ето тук бяхте. Виж, вие сте ето тук с Тими. Аз бях буквално ето тук, виж. Ето тук бях. Точно така. То ти там и се спална. Айде, мръдни съм малко. Дръпни се. Какво аз да се дръпна? Мек. Така, съндъчета. Той да е сакчета. Съндъчета. Аз съм в Майнкрафт вече. То ще ме видео на Майнкрафт. Тейч. Гушкърче, не ми се занимава сега да го убивам. Пръчки. Трябва ми пръчки. Най-важното нещо в The Forest са пръчките. Не знам. Буквално всеки крафт се използва. Да, наистина. Почти всеки. Не цитално всеки. Къде ще живеем само, че? На какво място? Грешка. Голяма грешка. Добре. Гущерче. Не е грешка. А къде ще живеем? Трябва да си изберем място. Ти... Какво? Аз съм много тъп. Това не е било гущер. Това е някаква част самолета. Гущер. Боже мой. Добре, на къде ще ходим? Не знам. Тук има някой. Той ти вече си го отвори. Преобърнал. Тук има някаква паничка, ама аз вече имам паничка. Паничките, ако някой от вас не знае, служат за, например, ако играеш с някой на мултиплеер, както ние сега двамата, с паничката може да му даваш различни работи. Да, е така. Ако нямаш паничка, не можеш.
И тя винаги се намира тук отзад на самолета от друго място. Какво искам ти дам, да кажа, ще дам една дреха. Комбинираме и ето. Къде си? Вземи. Къде си, бе? Да, и си го взимам. Как, например, и така. Например, искам една пръчка да му дам. И ето. И той сега може да я вземе. И ето я, няма я пръчка. Разбирате. Ще заколя. Не, няма да ме колеш. Дали? Не знам. Камъче. Добре, ходим да ще стърсим заколя място. първо. Не. Гледайте сега. Гледайте. Прото. Прото. Не, ще гледа. Моята писа. Той се направи такова копие. Куфърче. Тук хвърчат куфари. Метки. Дрехи. Батерия. Батерии. Вече имам доста Пак батерии, които са какво е? добри. Това са листа. Ще тръгвам в някоя пещера после някои от другите епизоди. Да вземем някои хубави неща. Не мисля видеото да става повече от около 20-30 половин минути. час. Да. Идвай. Защото много време, знаете, се качва в YouTube. Къде си, бе? Не ти виждам минути. Помислих за канибал, честно ти казвам. Викам, чакай малко, играта много. Може и да стана. Рибка. Перфектно. В цялото езеро... има още рибки. Добре. Не, бе. Рибоц. Риба, дай. Ела. Оп. Тук е стигна хол. Аре, падни тук направо, предизвикам те. Къде, бе? Ето тук. Голямата дъвка. Ще слагайте. Я срезах там. Оп. Имото от целя, бе. Малко. Ха-ха. Къде си? Сляп ли си? Не съм. Тъпната видях. Да. Рибки, перо. Не, няма да пия. Не пийте никога от езера. Отровни са. И боли. Много боли. Кратера. С един друг сервер, току-що, с другия ми приятел, ходихме. Тук долу има 4-5 мутанта. Не слизайте там неподготвени. Той малко трудно се слиза, защото трябва малко по стените, защото няма... Ти може да паднеш долу и да оцелиш. Къде мислиш? Той има вода, но малко трудно са цели. Не, като паднеш, оставаш точно на съвсем на една плюнка. Канибали. Канибали. Да. Елати, бе. Ще се запаля бразата. Те пак сега ще бягат от нас. Не, няма да бягат. Вот е мангали. Теде. Това си братата. Той копия на... Ти сериозно ли с копието ги? Къде е той? Верно, къде отиде този? Не знам. Избяга. Ти убили го? Не. Страх го от нас. Дай поне той да го изгорим. Тук ли ще живеем? Ето го мангала. Опа, чакай, грешно. Огънче, оп. Касоване? Не, бе, къде бягаш, бе? Нямам листа. Тока ни бъп... Имаш ли листа? Пусна 4 по 4. Мъртъв? Те гледаш ли? Не. Откраднах ти го. Айде, слагай листа. Пали. Палиш? Да. Така. Още някой? Почти 10 минути стана. Почти 10. Да. Птичка. Хора? Не. Ти... На коя? Така. Опа. Стана като малко щупих. Щупих огъня малко.
Така вече е по-добре. Малко щупих огъня. Аз съм много крив. Охо, колко кости. С копието е адски трудно да се оцели нещо. Айде, Колко тръгваме ли? кости? Ти обра всичките. 12, само 12. Няма да се използвам метките. О, виж кой имам. Ти пак взимами месото. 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 Така. Въжен си. Как се правеше лък? Май пръчка. Бол. 3 въжета. Не знам, едно Едно въже. въже, пръчка и клоут. Да. Така. Сега. Се старитъра направим. Аз мога да се направя. Трали. Така. Даже запалими ще си ги направя. Ти как се правят запалими? А? Как се правят запалими? С дреха? С буза и дреха. си Стрели, ги буза и правят дреха. Ако се чудите защо го наричаме буза, буквално, вижте. Така се казва. Буквално така се казва. Буза. Това дава ли ми нещо листа? Да, това ми дава листа. Май. Той Да, трябва дава да ми листа. Искам да имам листа, защото тук Дай си дърна в къде да другия вземем. сървър играем си някакво, убиваме няколко канибаля, айде, защото ни свърши бронята, айде да ги изгорим. Опа, нямаме листа. Пък в пещерите няма откъде да вземем листа. И си ги оставихме там, после намерихме натурален огън, та завръщахме през цялата пещера да ги турим. В Да огъня. ги турим. И виж. Та после появи една Вирджиния. И Та стана. малко... О, тук има половината пещера. ни свали. Пещера? Да ходим ли? Не. Не знам, май е още рано. Да, рано е. Във втория епизод може да отидем. Да, по-скоро. Тук има село. Ей тука, в тази пещера ходихме. Ей тука ходихме. Да, аз съм ходил много пъти там. Да, ей тука. Там като взимаш Тук модерни буквално лука. исках, видях къщичката. Айде да видим какво има тук. Това трябва да го цензурират. Трябва да направят играта 18+. Не 18, 16. Нали? Аре там горе да ни къщата. Къде? Ева. Перо. Чакай. Добре. Пера има. 4. Имаш ли едно перо? Има, точно има. Птичка. Оп. Ти се майтапиш с мене? Най-накрая. Перо. Опа. Аз имам 6. Аре, да бием малко И заедно. нямам пръчка. Пръчки. Нямаш пръчка, верно ли бе? Няма. Тук няма пръчки. Зайче. Не ми се занимава сега да го гоня. И зайците са адски трудни за убиване. Крак. Какво? Аз и тук си се разхождам и гората е някакво нещо разполовина. Ей тук само влизам и ей тук 4 групичка ни дойдоха. 4 в Но я. 2. Генг-бенг. И веднага просто влязаха. Направиха ви генг-бенг, а? Трябва да се берем 8 заека, искам да направим параглайдер. Това е много яко. Трофейчета. 8 заека. Да. Вече... 16 заека по-скоро. За сега ще направим само един. Вече съм убил 2, тъй че ни трябва още 6. Имаш ли пръчка? Имам пръчка, да искаш ли? Може. Искам
Искаш ли пръчка? А. Ето. Ейтина. Чакай. Ейтина пръчка. Thank you. Гледаш как се правят, тези? Оп. Сега чакай, ще ги убиете спаси. Охо! Трябва да мен костенурка една. Или две. Тук има птички. Аз ми е пълен инвентара. Той на мен. Имаш ли пръчки да направим огън? Да си изпечем малко? Имам само 4. Дай там горе да отидем. Ама птичките? Остави ги, имаме много. И без това храната се разваля много бързо. И ни трябва много храна. Пък и то за перата. Да, тогава за перата. Гадното е, че и тук, например, и на тия поляни няма пръчки. Трябва ти дърва. Мисля, под дървета най-много пръчки има. Пръчка. Ясно. Елайте тук. И тук ни беше в един сървър базата. Да. Ей, тук с тия. Тук имаше един... Архон да цепим дърва. Отиваме да цепим дърва. Сянката ми е на пиксели, знам. Малко е гадно. Архон направим да събираме дървета. Ще трябва да направим. Колко минути стана видеото? 16. 17 почти. Може да го направим някъде половин час. Да. Аз ще го пратя ти да го обработиш. Той е записано тече. Ще ги обработя, да. Окей, ама как ще ми го изпратиш? Ще видим. Съжалявам, че така го обсъждаме пред вас, но просто е важно, пък аз и се трябва да ходя на вечеря. Естествено. И да. Канибали, чувам канибали. Тук при мен са. Лък. Лайт, запалвам стрелата. И аз. О, само мират. Мъртви сте. Много съм добър в това. Гледай. Оп! Хайде бе. Колко му трябва на тоя да умре, бе? 3 стрели. Той колкото Вирджинията ли имал живот, бе? Един е падна долу. Просто си вадя бразото. Няма да се занимавам с вас. Стрелички? Не ме интересува тая. Той е мъж, бе. Мъртъв. Опа, сори. Нищо. Тука, айде да ги изгорим. Направи това. Нямам да... Пръчки сега мога да направим. Чакай, аз го сложих. Добре. И аз паля. Окей, как ти той още е жив. И се хиликат. Или го френ, нека. Айде бе, оцели го един път. Не. Бе. Чакай, трябва да ни глави. От тук ни бали за параглайдера. Не оцелих огъня. Ние не можем да правим параглайдера още. Защото нямаме рецепт. Трябва да отидем за блупринт и да, точно. То не е сложно, ама... Не се занимава. Си мръдна мишката да изиска. Пуснатите и дърветата в огъня не би трябвало да изгорят. Не. Те отскачат от огъня. Къде го изстреля? Гати бъгълата игра. Дай ходим да отучим още на дърва. Да го довършим това за спането. Да, то гадното е, че тук трябва да се чака. Време. Определено време. То тук има някакъв труд. Май. Някакъв сак. Да, и тук има много сакове, хора. Ама на сутринта ще ги обираме. Трябва на дървата да може да спим да отсечем. Къде си?
Всяка на дърво така. Я ще помогна да стане по-бързо. Боже. Аз нямам стамина. И аз. Свърши стамината. Имам ли енергийна? Имам. Айде. А това вече е друго нещо. Пръчки? Аре, бе, не мога. Такива малки клончета. Канибал, мислите? Не мисля. Ако трябва ви зайчета... тук има дърво. Говориш през играта. А? Да не си цъкнал Q. Но то Q за радиото, бе. Я го... Ти май си пусна радиото. Чувам та в играта. Как да го пусна? Пуса? Сега цъкни Q. Пак. Цъкна! Пак. И сега? Добре, вече не те чувам през играта. Окей. Ай, спим. 6. Точно. За. Чакай малко. Броня. През нощта има адски много канибали. Спи, бе, спи. Добре, че не сме влязли в някой пещера, че... Стана 20 и една че минута. ако видим... Да, и сега ще спираме. Скоро Ако видим някой от мутантите, не го убиеме. Мисля, то може и да го убиеме, но ако сме го видели и той не е видял, и ако сте на такова равно място, точно да за това е малко гадно да сте на такова равно място без дървета, на така полянка, има огромен шанс да се спалне този мутант. Слагай си... Мога да слагам храната. Дай другата храна да изпечем, защото ще се развали. Когато се развали, няма да е годно. Хайде, и аз разпалвам. Ой, така трябва да построим. Какво трябва да построим? Какво, бе? Сега ще видиш. Трябва ни костенурка. За това нещо. За кое? Той и аз тръгнах тъпна ферма. Окей. Паяк. И да го убиш, нищо не става. Между другото има около 50% шанс, като убиш паяк, да ти даде стотинки. Оня ден убих паяк и ми даде стотинки. What the fuck? Да, наистина. Верно ли бе? Да. Архон да сечем дървета. Мисъл, не знам защо, ама... Ела за дървета, бе. Чакай да ядем храната. Храната е готова. Аз съм излезен. То е 6 храна, бе. Ние трябва да го изядем, че ще се прегори. Яш. Айде, ясем едно и свърши. Айде. Изядахме за нищо, поне нямаше да прегори. То май сега по-бавно ще огладнем, защото приядахме. Това чувам канибали. Тези хора, като ги чупите няколко пъти и ви дадат пръчки. От 2 до 3 пъти. Те също ви дават много неща. Чупи дървета. Главно пръчки и клот. И черепи. И черепи. Понякога. И с чия черепи можете да си правите череп, който можете да си го запалите с запалка. Така да. И да си го сложите на пръчка. И няма да се спалнуват канибали. Да, сетих си. Нали сещаш за какво? Да. За какво говоря? И ще трябва да се Дани не знам. Дани е другия ми приятел, ако някой не знае. То вие няма как да знаете. Има как. Мисля, аз не съм ви казвал, че да знаете. Както? И той буквално ми обяснява, че дърво, като паднало върху него, го убивало. Да, вярно. Човек, мене отскачат от мене. Мен не ме харесват. Нещо ги страх от нас. Да направим шейна. Да направим шейна. Шейна? Шейна.
Аз не знам Ще не дали си. обаче пръчки. Ние ще съберем. Имах 9 пръчки. Да. Имам дърце. Имаше. Имах, да. Малко да ми се заради стамината. Като скачате, мисля, че сте по-бързи. Тук има канибал. Да, къде бе? Някакъв умрял канибал. Ще го изгоря. Трябва да вземем спрей. Не е лошо да вземем един спрей. Да, аз имах спрей в един свят, ама никога не съм го... Ти що не направи по-голяма ферма, бе? Не знам. Така, оп. Айде, перфектно. По-голяма. Възможно по-голяма. Така. Готово. Пръчки. Ама нямаме семена. Ами ще трябва да съберем нещо. Трябва да има семена. От хращетата. Аз ще имам малко на експедиция за семена. Добре. Което и малко това. Ти дърва ли ще да? Накрая го нацели. Напълня една количка с дърва. И ето има да спираме. 26 минути стана. Не. Ти ме етапиш ли с мен? Кога? Давай ти пръчки. Ма пада като дърво. Има и такова малко. Като ги отсичаш и ти дадат 4-5 пръчки. Не знам аз колко взех. 4. Такива малки. И буквално пада точно като дърво. Яко. И ти дадат пръчки. Аз знаех и за тия тънките, както е и това. Че ти дадат пръчки, ма за стои не знаех. Да и аз. Не знае. Аре ходим. Вече... Къде са пръчките? Ти сериозно Кога ли са? построим? Имаш ли раничка или кожа за заек? Имаш едно, нали? Кожа от заек имам... 3. Може ли едно? На какво ти? За раничка да нося повече пръчки. Да, пръчки. Чай ще направя турбички направо, да. Ама ти май не можеш да ми я дадеш. Мога. Ти как Турбичките справиш? могат да се дават. Всичко може. Как справиш турбичката? Там някои неща не може. Не знам, виж там на рецепт. Тук няма рецепти. Има. Къде бе? Тук на гайката. Нали знаеш как запълва една като гайка? Да. И като си оставиш курсора без нищо да цъкаш, те ти излизат всичките, които можеш да направиш с даден предмет. Не излизат. Добре. Там, да, видях. Стикбак. Стикбак. С... Добре. Трябва да направя още... 2 въже и 3 клоут. Такова. Аз като нямам кожа. Така. Готово. Сега ще ти дам. Не може, дай ще ти дам кожата глас. Не си направил всичко. Добре, тенка. Въжета. Така се правиха въжета. Само ще наспамя всичките. Така. Колко ми трябваше? 3. Кожата и 2 въжета. Готово. Айде. Така. Сега. Тялно за пръчки. Пръчките, които знах. Канибали. 3. Поне толкова виждам. Любови. Идвам безпокойно. Не бе, аз мога да ги убия, ама казвам. 3 са, да. Не, 2 са. 3 са. 3 са. Ма не знам дали има 4. Може да има и 4. Трябва да това ли гласа? Мама с една стрела. Да, аз ония ден играя с Дани и буквално целя канибал, който беше до него буквално. И го оцелих и него. И Дани канибала.
Той запали от моя. Айде, ти го запали. Окей. Абе, как не ги убивам тези? Те ми дойдоха 2 в 1, Боби. Върши другия. Аре бе, къде си? Той пак избяга. Опа, махна. Няма глава вече. Опа. Опа, вече няма глава. За него да го изгориш. Закони. Пръчките са разпални. Май. Взимахме. Това е ти. Викам още канибаличо. Много бе. Боби, пази са! Ти си канибал. Не. Кажи само не и той. То колко такова стика вече има може много да... пари. Тъй да е не пари. Пръчки. Ей така. Пари. Вземи ги. Мечтаеш си за пари. Те парите за нищо не служат в тази игра. Само за бомби, стотинките за бомби, банкнотите за разпалане на огъня. Да, буквално. Много пръчки. Няма повече място. Да ги оставим. Може да направим такова. Дубликейт! Дубликейт! Си взели? Да, май. Я взех. Не, аз не съм взел. Ето вече се го правим в по-новата версия. Гати, какви зъби има тук. Като в по-старата версия бачкаше това, нали? Бачкаше, ама с мутантите и в тази версия бачка. Супер. С мутантите бачка, да. Това добре. Такова, какво ще я да правя? От мутантите много опи бронята. Ей, такова. Те да красна машина, ще да видя. Ако ни трябва... знако да накрапна. Така. Точно това ще да направя. Мислите пак за канибал. Не знам защо хората в тази игра толкова приличат на канибали. Да, може би, защото и двата вида имат еднаква форма на тялото. Все пак. Мисли го. Поне има логика. Къде са пръчките? Респаунали са. Човек, те за 10 секунди се респаунват. Нали? Аз оставих там, не знам колко. 10 в той за пръчките. Вече стана 32 минути. Съхнала ли храната? Стана 32 минути вече видеото. Фреш. Да знаеш. Хора, ще трябва ние да затваряме. Не мога ли повече да сложа? Си имам пръчка. Що не мога да я сложа? Мога да. Ти сериозно ли строиш такова? Знаеш ли? Не, Боби! Не слагай запалими! Не слагай запалими! Що бе? Защото после като ги вземеш не са запалими. Ми са нормални. Запалими са. Поне с модерните така работи. С модерните стрели, ако ги сложиш, дава дървени после. Тъй, че не слагай модерни. Сега тук искам да заради да имаме стрели за това. Ако някой нападне, така да се каже. Аз съм ги взел. Сега ще крафтам много стрели. Бъгнал перо, окей. Или то просто си беше на земята. Трябва ми пръчка, естествено. Още стрели. Пръчка. Колко 25 стрели направих? Ще да ги свиря. Може ли едно перо? Нямам. Виж колко стрели. Дай, знам. Перо. Това ли ще бъде летящо? Се намерих. Това ли ще бъде днес? Всех забрам тия пръчки. Направо ще ги взема, че. 5 пера. Една пръчка. Оп. Имаш ли буза? За какво ти е? За огнени стрели. Имам, трябва да се оставя 2 позички. Да се оставя да си качи, защото ще ни трябва по време да аз пък не ги оставих, защото имам соди за пиене. Ще сложа малко храна, така да се пече. Да се суши. Ма грешка. Мислех, че прегазих птичка, човек. What the fuck? Това ли ще бъде за днеска? Хора, ние ще приключваме. Май. Тъпа топка. Умирайте се. Буза! Намерих буза от сейфове.
от това де. И предлагайте други игри да играем. Да. Ще оставя линк за описанието на първото ми видео, което е гати кринджа. Да, верно. Ти си го гледал, нали? Да. Буквално разбрах какво се случва в това видео. Пробвах програмата дали работи. И Андрея, естествено, както винаги... Майкъл Джексън. Тук има някакъв канибал. Микаела има още Джексън. един канибал. Естествено, както винаги се правише на дъщерята на Майкъл Джексън. Защото тя е... Ура по Майкъл Джексън, естествено. Това не е нормално. Анди, съжалявам, че те спомена. Тъй, като си ма накарала да се спомена, значи има за какво да те спомена. Дали? Има. Колко Майкъл Джексън. Майкъл Джексъна. Има толкова много да се говори за Анди. Добро или лошо? Буквално половината му тяло беше върху огъня и той не ще да се запали. Може да е бил мокър, не знам. Ти какво търсиш, бе? Тук има тела, аз поне Виж правя колко нещо стрели имаме. полезно. Виж колко стрели. Вау! Стаки още. Ама, кости. Ой, ние забрахме да направим нещо много важно. Какво? Трябва да ни пръчки. И дали ще чуем скоро звука за кости? Защото ни трябва да направим такова за кости. Не, ние нямаме чак толкова много кости. Аз съм пълен. Не мога да взема повече. То не се направи Добре, броня. Да се имаме. Не ми трябва още. Аз се имам. Сейвните. Добре, готова ли? Override save. Не. Така. Така. Това ли беше? Направи такова за кокале. Колко Няма кокали имаш? Пръчки. Ти трябва ти пръчки. Хора, ще видите продължението на тази поредица, колкото и да е странно. Да. Да. Скоро. Утре ще е качено видеото, да знаете. Надяваме се. Може, ако успеем по-рано. Днес е 14. Значи би трябвало 15. Тоест на 15 октомври 2023 година ще се кача първото видео от поредицата The Forest на Оковски 01. Така. Окей. Хора. Чао. Чао.